Взаимоотношенията ни с другите са едно огромно огледало, което ни дава възможност да опознаем себе си и да пораснем като индивиди и партньори. Голяма част от нас обаче не успяваме да останем с един и същи партньор задълго. Защо това е така? Защо отношенията ни все се разпадат? Какво не успяваме да научим? Какво не разбираме от взаимодействието си с другия? И има ли знаци, които могат да покажат дали дадена връзка ще оцелее дълго време или ще се разпадне набързичко? В това видео ще говоря за 4-те предвестника на апокалипсиса, както ги нарича създателят им доктор Готман от института Готман. Той е психолог и е създал този метод на база изследванията си на хиляди двойки. С негова помощ той може да предскаже до точно с 90% дали дадена двойка ще остане заедно за по-дълго време или не. Този метод описва стила на комуникация между двамата. Ето кои са тези 4 вестителя на раздялата. Критичност, презрение, отбранителност и 4-тият се нарича stonewalling или на български отбягване и изграждане на стена. Сега ще се спра подробно на всеки един от тях и ще ти дам идеи как да се коригираш, ако забележиш, че проявяваш такъв стил на комуникация. И така започваме с критичността. Да критикуваш партньора си е съвсем различно от това да му предложиш градивна обратна връзка или пък да изразиш несъгласието си с нещо. С последните две можеш да коментираш дадено поведение или ситуация, докато първото е директна атака срещу личността му. Чрез критиката направо разпиляваш партньора си на съставните му части. И повярвай ми, хич не е приятно. Такова поведение произлиза изцяло от негативното ти его, което или търси реваншизъм, или иска да докаже превъзходство. Обаче и двете не са проява на любов, а са по-скоро признак на неувереност и слабост. Затова е много важно да се научим да правим разлика между критикуване и изразяване на несъгласие. Въпреки че критиката може да бъде следствие от лошо изразен страх, тя е един от водещите индикатори за раздяла. За щастие, подобряването на една връзка е възможно, дори когато това изглежда безнадежно. И ако ти разбереш, че често критикуваш партньора си, е препоръчително да промениш отношението си и да сложиш край на критиките, възможно най-скоро, защото те често водят до отбранителност и до емоционално оттегляне. Научи се да изразяваш чувствата и нуждите си, без да изглежда, че критикуваш партньора си. Започни с малки стъпки. Това е всичко, което е нужно за начало. Опитай се да перифразираш началото на разговора и да изместиш фокус от това кой е виновен към корена на проблема, който се опитвате да разрешите. Може да започнеш разговора така. Хей, забелязах, че все още има дрехи в сушилнята. Би ли ги извадил и сгънал, ако обичаш? Вместо да казваш: каза ми, че ще прибереш прането, но както обикновено не си го направил. Несъгласието звучи така. Оплаших се, когато закъсня и не ми се обади. Нали се разбрахме, че когато някой от нас закъснява, ще предупреди другия? Моля те, не го прави повече. А критиката звучи: никога не мислиш за това как поведението ти се отразява на другите. Не вярвам, че си забравил. Ти си пълен егоист. Никога не мислиш за другите. Явно не ти пука за мен. Ако откриеш, че ти и партньорът ти сте критични един към друг, това не означава непременно, че връзката ви е обречена на провал. Обаче, когато критиката стане всеобхватна, тя поправя пътя за другите далеч по-сериозни симптоми, които ще я последват. За мен критиката е неизказано и незаявено желание. По-лесно ми е да те критикувам, че не си направил нещо, за което аз даже не съм ти казала, че искам, вместо да те помоля да го направиш. Ама защо още трябва да те моля? Ти трябва да се сетиш сам, нали ме обичаш? Например, през критика ще ти кажа: браво бе, пак не изхвърли боклука, като тръгна за работа. Ей, омръзна ми да върша всичко сама. И ето как звучи разликата между критика и когато заявя желание или молба.
Би ли изхвърлил боклука на път за работа, ако обичаш? Благодаря ти. Напълно различно послание, нали? И според теб, кой от двата начина на комуникация би имал желания ефект? Първия или втория? И така, вторият предвестник на раздяла е презрението. Когато общуваме в състояние на презрение към другия, ние можем да станем наистина гадни. Често се отнасяме към другия с неуважение, подиграваме му се, говорим през сарказъм, наричаме го с обидни имена, имитираме го с насмешка, въртим очи неодобрително или пък това стише ме тежко. Целта на презрението е да накара другия да се почувства наранен и безполезен. Презрението далеч надхвърля критиката. Ако критиката атакува характера на партньора, то презрението заявява морално превъзходство над него. Ето ти един пример. Партньорът ти си идва вкъщи след работа, сяда на дивана пред телевизора и казва, че е изморен и не може да направи нищо. Ти му отвръщаш презрително. Абе, ти подиграваш ли ми се? Аз цял ден бях с децата. Тръча наоколо като луда, за да поддържам тази къща. И всичко, което правиш ти, когато се прибереш от работа, е да седнеш на дивана и да играеш идиотските си видеоигри. Изморен бил. Погледни се колко си жалък. Презрението се подхранва от дълго тлеещи негативни мисли за партньора, които достигат своя връх, когато извършителят атакува обвиняемия от позицията на превъзходство. Презрението е най-големият предвестник за раздяла. С това, ако искате да останете заедно, задължително трябва да го премахнете от общуването си. Неговата противоположност е изразената любов и откритата комуникация. Разговор, изпълнен с любов и признателност, ще промени коренно нещата между вас. Ако избереш да се фокусираш върху положителните качества на любимия ти, той изведнъж ще се превърне в един прекрасен човек. Всичко е въпрос на гледна точка, на това към какво ще избереш да насочиш вниманието си. Хайде опитай и ще видиш. Направи си приоритет следващите 14 дни да търсиш само позитивните черти в характера и поведението на партньора си. Даже можеш да си водиш дневник. Така ще ти е по-лесно да видиш колко са много. След като ги забележиш, кажи му, че това нещо много ти харесва у него и след това го целуни. Започни да подхранваш с енергията и вниманието си предпочитаното от теб у него и този човек ще се трансформира пред очите ти за ново време. Много хора не успяват да разпознаят скритите знаци за пристигането на презрението, въпреки репутацията му на най-лошия предвестник за раздяла. Взаимоотношенията ни се влияят негативно от неуважение, игнориране на нужди, подигравки, присмиване, враждебен хумор, въртане на очи и обиди от всякакъв вид. Въпреки че това може да е най-трудният за покоряване предвестник, може да приложиш няколко техники и стратегии, за да накарате връзката си да работи. Защото пренебрегнато презрението може да се превърне в навик, от който трудно може да се излезе. Така че не отлагайте да работите по отстраняването му веднага, щом забележите първите му признаци. Ето и няколко идеи как може да направите това. Първо, ти покажи уважението, което очакваш от другия. Партньорът ти е от твой отбор, не е твой съперник. Следователно, не трябва да забравяш да проявяваш уважение, дори когато изглежда, че сте опоненти. Двойките, които живеят в най-голяма хармония, са тези, които умишлено се отказват от обидното поведение и съзнателно избират да комуникират по положителен и грижовен начин. Да, гневът може да затрудни контролирането на думите и действията ти, но не е оправдание да си го изкарваш на партньор си. Затова работи върху себе си и демонстрирай самообладание, когато е необходимо. За начало се постарай да контролираш негативното отношение и поведение, а по-късно съзнателно се фокусирай върху състраданието и приемането на другия такъв какъвто е. Въпреки че нещата понякога може да не вървят добре, важно е да имаш положителна настройка. Сигурна съм, че партньорът ти притежава качества, които може да оцениш позитивно,
колкото и малко да си мислиш, че са те. Като например това, че сутрин приготвят чаша кафе и за теб. Изпращате целувка на работа. Или пък ти изпраща окуражително съобщение преди важна за теб среща. Всички тези малки жестове на подкрепа показват отношение и това, че този човек мисли и го е грижа за теб. Защото може и да не те подкрепи, нали така? Може да не ти каже, че си мисли за теб и да те подкрепи във важен за теб момент. С оправданието, че всички ние сме много заети в ежедневието си. Но винаги можем да намерим време за едно кратко съобщение, изпълнено с любов и подкрепа. И това да ти даде сили да се справиш с предизвикателствата през деня. Как мислиш? Затова, когато усетиш, че мислиш за любимия си, сподели му го. Много е приятно. Такива дребни жестове правят голяма разлика във връзката. Положителната настройка привлича още положителност, така че като промениш фокуса си, може да намалиш ефекта на презрението и да преминете към по-хармонична и положителна връзка. Повече за положителното значение може да научиш в това мое видео. Второто нещо, което можеш да направиш, за да се освободиш от презрението, е да практикуваш благодарност всеки ден. Имайки предвид колко пагубно е презрението за всяка връзка, задължително е всеки ден да се стремим да намираме противоотрова срещу него. Много е важно да правим ежедневни действия за възстановяване на емоционалната връзка помежду ни. И най-добрият начин за това е като култивираме признателност. Едно изказано благодаря ти може да направи чудеса в ежедневните взаимодействия, а простите решения често са най-ефективните. Не забравяй да правиш чести, малки стъпки, вместо да правиш големи жестови или опити от време на време. Постоянството е това, което изгражда здрава основа за една връзка. Третата ми препоръка е да показваш привързаност и ангажираност в отношенията ви. За да може едни отношения да растат и да се развиват, е важно ежедневно да демонстрираме своята привързаност и ангажираност към другия. Любовта е глагол. Не е достатъчно само да кажеш, че обичаш някой. Нужно е всеки ден да показваш тази любов с действията и думите си. Ама всеки ден. Защото хората забравят. За тази цел открий какво прави половинката ти щастлива и предприемай чести действия в тази посока. С времето това отношение ще ви помогне да поддържате отношенията си позитивни. Ако се нуждаете от повече помощ, за да укрепите връзката си, е препоръчително да потърсите насоки от специалист или да отидете на терапия за двойки. И така, третият предвестник на раздялата е отбранителността. Критиката често води до този резултат, а именно до влизането в глуха защита. Естествено е, че когато се чувстваме нападнати, ние изпитваме нужда да се защитим. Искам сега да си представиш как изглежда разговор между двойка, в която единият партньор използва критика, а другият изпада в глуха защита. Според теб, те ще стигнат ли до консенсус или нищо хубаво няма да излезе от такова взаимодействие? Не е препоръчително да влизаме в диалог с партньора си, когато сме ядосани. Затова е хубаво да се научим да си вземаме почивка по време на спор. Това е много полезна стратегия, за да не влизаме в негативни сценарии и необратими конфликти. Повече за начините, по които можем осъзнато да спорим, ще научиш това мое видео. А за да преодолеем отбранителността, е нужно да поемем отговорност. Как ще поема отговорност, след като аз не съм виновна? Сигурно вече недоволстваш. Тук е мястото, където трябва да вземеш съзнателно решение за това, което чуваш, а не да си създаваш свои истории на база чутото. Вместо да заставаш в отбранителна позиция, избери да потвърдиш чувствата на партньора си и да го попиташ от какво има нужда в този момент. И след като разбереш нуждите му, може би ще е добре да поемеш отговорност, като си признаеш, че не си го забелязала по-рано.
Всички сме били отбранителни от време на време и този предвестник почти винаги е на лице, когато отношенията ни ударат на камък. Когато се чувстваме несправедливо обвинени, ние търсим извинения и играем ролята на невинна жертва с цел да накараме партньорът ни да отстъпи. Само че тази стратегия изобщо не е успешна. Нашата отбранителност просто казва на партньора ни, че не приемаме притесненията му на сериозно и че няма да поема отговорност за своето поведение. Ето ти пример. Обади ли се на Иво и Вили, за да ги уведомиш, че няма да може да излезем с тях тази вечер, както ми обеща? Един отбранителен отговор може да бъде: бях затрупан с работа днес. В интерес на истината, ти много добре знаеш колко натоварен е графикът ми днес. Защо просто ти не им се обади? Този партньор не само отговаря отбранително, но и обръща разговора така, че да изкара другия виновен. Вместо това, неотбранителен отговор може да изрази поемане на отговорност, признаване на допусната грешка и разбиране на гледната точка на другия. Ето така. Леле, напълно забравих. Трябваше тази сутрин да те помоля ти да го направиш, защото знаех, че денят ми ще бъде много натоварен. Съжалявам, сега ще им се обадя. Отбранителната позиция може да изглежда безобидна и обикновено е в отговор на критика, но е много вредна за любовта и брака. Партньорите, които се чувстват нападнати, често вземат отбранителна позиция и на свой ред обвиняват другия, въпреки че проблемът може много лесно да бъде отстранен чрез конструктивна комуникация. Експертите от Института Готман предлагат няколко лека за отбранителността, които могат да ви помогнат да постигнете семейно блаженство. Ето кои са те. Първо, поемане на отговорност за действията ни. Връзките изискват работа и са двупосочна улица. По този начин, ако искате да задълбочите отношенията си и да увеличите интимността в тази връзка, трябва да поемете отговорност за действията си. Второ, споделяте товара с партньора си. Саможертвата няма да реши никакви проблеми, а обвиняването на другия ще ескалира конфликта още повече. Вместо да се държите и да се чувствате като жертва, за предпочитане е да демонстрирате нуждата си по конструктивен начин и да споделите тежестта. Така ще се чувствате като равни и няма да имате усещането, че вашия партньор ви напада с всеки свой коментар. Например, в конкретни страни сякаш е общоприето майката да е водеща и единствена в грижата за децата, а бащата сякаш е второстепенен. Като че ли от него се очаква само да носи пари вкъщи, но не и да отделя качествено време за децата си. Само че детето се нуждае и от двамата си родители поравно. Затова не се нагърбва и сама с това задължение, а ясно комуникира и тази си нужда. Ето така. Скъпи, напоследък съм много изморена. Би ли завел децата за няколко часа в парка или на кино, за да мога малко да си почина? Благодаря ти. Вместо. Не мога непрекъснато да прислугвам на всички ви. И аз съм човек. Писна ми вечно да нямам време за себе си. Тук чуваме само оплакване, но не и заявяване на нужда и молба за споделяне на отговорност. Когато се стараете да подобрите комуникацията си, винаги е добра идея да потърсите консултация за двойки или самостоятелни срещи с професионалист. Ако нямаш време или предпочиташ комфорта на своя дом, онлайн консултациите са подходяща опция. Трето. Научи се активно да слушаш. Създаването на пространство, в което другият да се изкаже свободно, без да бъде прекъсван, критикуван и обвиняван, както и внимателното слушане в това, което казва, е ключът към ефективната комуникация и разрешаването на конфликтни ситуации. Дори ако често вземаш отбранителна позиция и трудно чуваш любимия си, никога не е късно да се научиш как да общуваш осъзнато. Слушането е повече от просто изчакване на реда ти да говориш или пък тълкуване на думите по твое усмотрение. Слушането е деликатно умение, което изисква да присъстваш изцяло в момента, да премахнеш себе си от уравнението, да усетиш емоциите на другия, вложени в думите му. И най-вече да виждаш партньора си като съотборник с валидни чувства и гледна точка, а не като враг, който нарушава спокойствието ти, като започне да ти говори.
голяма част от нас не слушат и не вникват в това, което другият казва, а просто през цялото време обмислят какво да отговорят, за да го затапят. Затова, моля те, слушай, за да разбереш, а не просто за да отговориш нещо. След като слушаш нагласата, че сте на една и съща страна, вече няма да се чувстваш нападнат и няма да е необходимо да се защитаваш. Така че направи осъзнати промени в поведението си. Сигурна съм, че знаеш, че по-голямата част от комуникацията ни се случва чрез езика на тялото и жестовете, а не толкова от думите. Невербалната комуникация е много финна и нашите мозъци са настроени да разпознават знаците и да реагират по подходящ начин. С достатъчно практика може съзнателно да избягвате отбранителното и презрителното поведение и така да подобрите шансовете си за разбирателство. Когато взаимодействаш с любимия си, не бързай. Тези отношения, като всички други, са крехки и заслужават внимание и грижа. Само няколко секунди могат да направят разлика между автоматична защитна реакция и конструктивна комуникация. И така, четвъртият предвестник на раздялата е изграждането на стена или оттеглянето. Това поведение обикновено се случва в отговор на проявено презрение. Такава стена се поставя, когато слушателят емоционално и физически се оттегля от взаимодействието, затваря се в себе си и тотално спира да комуникира. Даже може с дни да мълчи с цел да накаже половинката си. Вместо да се стараят да разнищат проблемите с партньора си, хората, които се оттеглят емоционално, често предприемат уклончиво поведение, като например да напуснат разговора, да се обърнат с гръб, да се правят назаети или да се занимават с друго разсейващо поведение. Отнема време на негативността, създадена от първите 3 предвестника на раздялата, да стане достатъчно голяма, за да се превърне в оттегляне. Но когато това стане, може да се превърне в много лош навик. Затова ако забележиш, че се оттегляш по време на конфликт, спри дискусията и помоли партньора си да направите почивка. Че даже най-свирепите боксови мачове имат почивка между рундовете, дайте си я и вие. Може да кажеш: в момента се чувствам твърде ядосана, за да продължа да говоря за това. Може ли да си вземем почивка и да се върнем към темата малко по-късно? Ще ми бъде по-лесно да говоря за това, след като се успокоя. Не игнорирам темата, а просто отлагам за малко обсъждането й. За мен е важно да намерим решение, полезно и за двамата. След това отдели 20-30 минути, за да направиш нещо, което ще те успокои. Крещи във възглавница, слушай музика, излез на разходка или да потичаш. Направи всичко, което ще ти помогне да се успокоиш и след това, когато се почувстваш готова, с уважение и с намерение за намиране на консенсус, се върнете към разговора. Понякога си мислим, че да избягваме конфликтите е по-добре от това да спорим. Само че да отбягваш, игнорираш и не обсъждаш дадена ситуация, няма да я подобри, а ще доведе до по-голямо негодование и напрежение между вас. Такова игнориране може да накара партньорът ти да се почувства отхвърлен, необичан и пренебрегнат. И това може да доведе до края на връзката, защото става очевидно, че не можете да намирате заедно решения за и в трудни ситуации. Тези от нас, които обикновено отбягват спорове, са или твърде разстроени, за да отговорят, и предпочитат да не казват нищо, за да не ядосат още повече партньора си, или защото с времето започват да вярват, че каквото и да кажат, няма да има ефект, защото другият така или иначе не ги взима под внимание. Не е окей да се чувстваш невидим в едни отношения. За да предотвратиш това емоционално оттегляне, е хубаво да се научиш да се самоуспокояваш. Само когато си в спокойно състояние, ще може с емпатия и любов да слушаш и да чуваш какво казва партньорът ти. Възможността да идентифицираме 4 предвестника на раздялата в отношенията ни е необходима първа стъпка към тяхното елиминиране. Но това знание не е достатъчно. За да прекратим негативната комуникация и поведение, е нужно да ги заменим с здрави и продуктивни такива.
А как да елиминираме 4 предвестника от нашата връзка ли? Ето 10 практични начина за преодоляване на 4 предвестника на раздялата. Първо, бъдете отзивчиви. Слушайте, размишлявайте, задавайте въпроси и проявявайте интерес към това, което партньорът ви казва. Второ, бъдете внимателни. Отговаряйте на прости молби, осигурете пълното си внимание, присъствайте в разговора. Трето, бъдете мили. Предлагайте реални похвали, комплименти, признателност и изрази на любов. Четвърто, покажете любовта си. Може да я покажете чрез прегръдка, хващане на ръка, разтриване на раменете на партньора или целуване при поздрав и раздяла. Важно е да изразите и с думи любовта си. Пето, изразявайте уважение по време на конфликт. Когато има конфликт в взаимоотношенията, използвайте аз чувствам това, а не ти си еди какъв си. Избягвайте етикетите. Съставете си правила по време на спор. Избягвайте викове, обиди, изкарване на криви ризи или споделени тайни, за да се нараните и надвиете един друг в разгара на конфликта. Това създава необратими пробойни между вас. Помни, вие заедно срещу проблема, а не проблема между вас. Шесто, дайте си нужното пространство. Бъдете автентични, но не и груби. Това ще ви позволи да изразите свободно себе си, без да се чувствате нападнати и неподкрепени. Седмо, говорете за секс. Бъдете готови да обсъждате, изследвате и опитвате нови неща, за да поддържате огъня жив помежду си. Осмо, уважавайте границите на партньора си, не се опитвайте да го променяте или да го притискате да действа по начин, който не е в съответствие с неговите интереси, нужди или ценности. Девето. Инвестирайте и се ангажирайте активно да работите върху растежа ви като двойка и индивиди. Идете на терапия на време, вместо да чакате да настъпи дълбока криза. И десето. Участвайте в различни и нови дейности заедно. Поне веднъж месечно избирайте сфера, в която и двамата нямате никакъв опит. Например, запишете се на гранчарство или на рисуване. Нещо, в което и двамата сте начинаещи. Така ще имате равен старт и няма да влизате в ролите на учител и ученик един на друг. Да правим нови неща заедно ни сближава като двойка и разширява личните ни хоризонти. А да опознаем себе си е най-важната цел на живота ни. Затова опознай себе си все повече с помощта на всяко взаимоотношение в живота ти. И като за финал ще ти пожелая: бъди най-добрия избор на партньора си. Не спирай да го изненадваш позитивно и да бъдеш интересен събеседник, за да може в морето от хора и възможности винаги да копнее и да избира да споделя времето си точно с теб. Благодаря ти, че отдели време, за да чуеш тези идеи. Надявам се, че ще ти бъдат полезни. Ако е така, ще се радвам да харесаш, споделиш и коментираш видеото. До скоро!